както ви казах, наистина ще бъде кратка паузата. Влизаме директно в играта, защото бяха почнали вече повечето трети кръг, обаче за наше голямо късмет тази игра я хващаме буквално в началото. Виждате, че все още се разхождат в гората си. Вау! Предсакаха Барда. Интересна тактика бяха приложили тук. Виждаме Бард. Това ще да кажа. Виждаме Бард. Виждаме и Шен. Пак да повторя, това са от синята страна, лявата, сега ще доста дълго име следва, са Ultimate Overpowered Blessed by Chuck Norris Players. Това означава това огромно съкращение горе, както го виждате в левия ъгъл. В десния са Unreal Gaming Purple Site. Това, което е на камера, че освен, че виждаме Барт, което е доста така интересно, виждаме и, че е стартнал с W-то си, за да помогне на Ашето да направи тези големи. Защото те сега ще понесат демидж, обаче тук има 3 хилчета, които са стакнали на макс, които хилват за около 70 и нещо, мисля, че всяко едно от тях. Максимума, което мога да хилна, да, ето 72. Ето, оп. Оп, и отиват почти хилнати на макс на линията. Не е лош, не е лоша стратегия, между другото. Не е лошо, трябва да призная. Този път ще видим Чогат на мид, който беше доста популярен, но аз наистина, това, което на мен кефи в него е, че лед гейм не е това, което примерно може да бъде. Оооо, какъв стън през крипа, и това е Игнайт, флашове там, ще успеете да го убият. О, хила! Но все пак треше сега пък и той трябва да флашне. Пропуска тук Кито Блидинг Луф. Много бяха близо до истината. Но виждаме все пак с един съмънър напред. Всъщност равни се по съмънър. Има екзост, един, а други има хил. Значи горе-долу равно, но пък този трейд го спечелиха все пак Блидинг Луф и Despicable. Много тлаш, между другото, много ми харесва. Ще се радвам много да се върне в играта аж на предишната, която беше наистина просто толкова слабо едикирана по на другите, че беше забавно изобщо. А сега поне си направили демиджа доста силно, доста висок. Благодаря на Q-то. Аутоатаките и фростват нон-стоп. Да видим сега този ганк обаче върху Шен, който не се свикнали да го виждаме скоро, като преди беше един от... преди бая време, беше един от така пикваните, доста често пикваните герои. Обаче флаш от протозайка ще успеят да бъдат флаш и успяха все пак да трейднат съма на режиото. Тук, ако беше запазил и флаша си, ще бъде наистина много кофти за седжуанито. Все пак този хил ще бъде прекъснат. Да. За тези години, знаете, Барда, като постави тези хилчета, може да ги настъпвате и да ги чупите, ако сте от едни отбора, нали, разбира се. Хазир, да кажа за Чогата, доста доминантен на лейн, защото просто не може да го убиете, защото се хилва толкова много и чисти толкова бързо линията. Този Саймонс е изключително неприятен и имате true damage, което е в лицето на Feast. Но въпреки всичко, лейт гейм този герой изобщо не ми харесва. Видяхме как TSM на MSI пикнаха два пъти. Мисля, че Бергсен игра Чогат и двата пъти паднаха. Не е случайно, смай. Не мисля. Сол и Реля, който започне с камп, между другото, видяхме. Почна с, какво ги наричам, папагалите или в принцип са раптори. Наистина този Чогат обаче сега да трябва да флашне. Доста прешър налагаме, между другото, седжуването.
Тези ганкове се броят за успешни, въпреки че не успява да убие. Блидингов там е хванат. Обаче, оу, ето го стъна. Този път обаче май ще има кил. И това ще бъде first blood за Despicable и Блидингов. Да видим обаче танква там. Още един кил, дали ще е това? Оу, пропусна килто си. Малко рейндж не може да стигна. Виждате колко гаден може да бъде този стън на Барт, когато особено пък попадам върху сапорта и AD Carry-то. Представете си, че това е, че точно като Miss Fortune Kill. Прескача от един таргет зад другия. Но единствено това е, може би, силата на Барт, което мен е много ми е кофти за този герой. Защото наистина е забавен, да, за соло кил е много забавен. Но за петиции не съм сигурен дали може. О, флаш кил от Ви. Ето го и чилинг смайта. Няма как да избяга там. Аз ще ползва дори и хила си. Успява Вито да върне също един кил за отбора си. Но тъкно ще да кажа, че седжуаните, въпреки тази ранна агресия, която буквално на всеки лейн беше, мисля, че само ботлинята не ганк, не помня вече, падна много по левел, защото не фармеше. Седжуани е чемпиона, който фарми доста в гората, не от джунглерите, които шотирили, ще се бие преди това тип Лисин, тип Нидали, тип дори Ви, която също иска да има, нали, по принцип 6 лева бързо, но седжуанито не е дуелист, тя е фарм джунглер. И въпреки че доста ганкове направи, беше трети левел, когато Вито беше пети. Почти пети даже, да кажем, че имало левел и половина разлика между двамата. Това беше много голяма грешка. Трябва да вземе лампата, успява все пак. Ох, та колко малко кръв остана. Шена вече е 6-ти левел, трябва да го имате и това в предвид. Арла, между другото, беше... Мина доста близо. О, но там Блидинг Луф ще успее ли да секюрне кила? Не! Опита се да направи плей. О, Фелнес и флаша. What? Добре, този екзост беше вече прекален малко, но Блидинг Луф се опита тук много сники да убие. Соло все пак успява да убие Шена. Тук за момент си помисля, че може да се получи много кофти за него. Защото му свърши и W от Hidden Style. И директно получава сега ултимейт от Red Buff. Вай. No way out, my friend. Умре си. Умря. Вито, между другото, отива по линията и събира килове. Мога да се получи нещо тази игра, така кофти с нея, защото въпреки всичко Вая е герой, който прави изключително много демидж само с един-два предмета. Може да направи следното. По принцип може да предпочита да направи Cinder Hulk към Trinity Force или да направи Warrior Enchant на смайдърския си предмет. С комбинация с дефензивни предмети. Оно тук виждаме Despicable. Още един хит! О, хила! Ето за това говорих, че когато не максвате хила на този герой, толкова малко хилва. И обаче Сол обаче явно има някакви проблеми, защото лефтна. Да видим какво се е случило. Да, реконектва се, нещо ме фризнало. Аз се върна скоро. Азир, виждаме, че е агресирал доста челгата на малко кръв и ще трябва да се реколне. Но тук Despicable успява да дайвна едно в едно, дайвна Ашето, но за съжаление... дайвна Ашето е Аше, дайвна Калистата, но за съжаление пак трябва да беше едно за едно. Въпреки че Блидингов беше точно там, за да хилне. Хилна, но не беше достатъчно. Той просто хилва за 30, когато е на първи левел и го сложите, нали, веднага хилнете с него.
ако постои малко, нали, Хилво до 70, видяхме по-рано. Но от друга страна, че Блидинков, да, виждам, че е 6-ти левел. Дали нямаше възможност да ултне и да спаси Аш, ще бъде много яко. Но не стана. Unlucky. Пети левел е треша. Пада по левел. Мисля, че скоро трябва обаче поне да дигне той, ако не се лъжа. Да. Трябват му 2 или 3 крипа. А той в момента отива сам долу на линията и ще го вземе този. 1000 голд в себе си има Азира и 1000 голд има Яшето. 1000 голд има и Вито и Чогата. Ще видим кой кога ще се реколне и за какво. Седжуанито вече все още не е 6 тя. Мисля, че. 6 обаче не си дигнала магия. Вая обаче е 7. Току-що е станала 6 седжуанито. Вито е 7. Да, ето тя максва кю. Чудих сега с тебе, защо батерос и максваше W, но мисля, че много по-добре да се максва кю. На Вай. Шена обаче от друга страна е в много кофти позиция. Защото тази Ирелия може да се окаже много огромна и да създаде проблеми на калистата. Защото знаем какво става, когато Ирелия е нафармена. Защото тя в момента не е феднатата реално, защото има един кил и едно умиране. Но пък е нафармена. Има 70 крипа, също 45. Все още нямаме информация какво се случва с играч на Сол в случая. Явно си рестартира компютъра. Трябва да се върне всеки момент. Може би. А може и да не се върне. Аз ще прегледам през време какво става с схемата. G-Play продължават. Вече са на четвърт финал. Играят срещу Аз натиска копче. Интересен. Интересен. Така. Именно отборите си има. The Sentinels of Justice. Другите ни четвърт финалисти играят срещу Bench, Sourcraft. Тези момчета ги видяхме и миналия път. На полуфинал бяха даже, да. OP Retards пък играят срещу Pretty Boys Swag. Е третия четвърт. А пък ние сме в тази игра, която ще реши четвъртия четвърт финал единия. И горе Headshot всъщност вече са били слава на продажницата, така се казва отбора. Тоест Headshot те също са в четвъртия четвърт финал и ние сме в играта, която ще реши кой ще бъде и последния ни четвърт финалист. Дали това ще бъдат Unreal Gaming или чакай сега Ultimate Overpowered Blessed by Chuck Norris Players. Кой по дяволите го измисли това? Пичаги. Върна се Сол, видях, че се реконектва. Всеки момент ще махнат и паузата, за да може ние да проследим какво ще случи, но да. Седем минути вече, почти е тя. Моят компютър се рестартира за около 4 секунди. Слагерино. Виж какво става. Едно от тенка сигурно той е само цък копчето и вече е даже ингейм. 5, 4, 3, 2, 1, ингейм сме, продължава играта. Нищо не сме изпуснали, защото бяхме в пауза. Сега вече се надявам да си оправил проблемите.
И да не мога принц в играта, защото наистина е кофти така. И да видим кой от тези два отбора ще се присъедини към другите четвъртфиналите. Да, съжалението е това, че 6-ти лево, тук идва и Bleeding Club, за да направят натиск на кулата. Аро лети обаче, оу, колко близо беше до удар върху Вито. Със сигурност щяха да демат и да убият, защото в момента Вито изобщо не е танки и е много лесна за убиване. Трябва да се рекона вече, да, правило, за да си апгрейдне. Има хай 200 го, да видим според мен Синдър, ако ще направиш, там има и Руби Кристал. Да, ето го Синдър Хълк, бай. Да има мача дали ще направи фул танк или ще билдне поне малко демидж. Може да билдне Black Cleaver, което казах, че не е никакво, защото тази комбинация Синдър Хълк, Black Cleaver е доста, доста силна. Особено пък за Вай, даже с този герой. Мув спида. Да видим обаче долу какво се случва. Блидинков отново използва агресивно там. Да видим, ето улутва се обаче. Трима човека са утнати от него. Кулата сега ще почне да удря върху протозайка с желанието е това. О, двамата са на едно кръв. Успеха да преберат обаче Треша преди да умре Калистата. Секунда преди да умре, успя да пребере Треша, който пък подпомогна убиването. Но този Шен все още не има възможност да утне, а толкова може да обърка нещата. Те пак се объркаха един за два, едно за две трейда, но ако имаше тук Шен ултимейт, ще стане още по-заедно. Просто Сол не позволява на Шена да ползва своя ултимат и затова този Шен пик малко се обезмисля. Нямаше най-леката лейнинг фаза той. Беше ганкнат няколко пъти, беше даже доста беше. Изкампи се Джоанито. Още на трети лево мисля, че му бърна флаша. От храсите, където тя даже да, точно така, когато треднаха флаш за флаш. Но, въпреки всичко, отново ли за тя? Да, ето го Арло, този път попада обаче Блидинков. Иска да се нагласи за стън, успява, ето върза го за стената. И това ще бъде шътдаун в седжеланието, което означава, че Дракона... Не, всъщност Вито ще се върне за Дракона, че след 40 секунди е Дракона, Вито се връща след 20, така че ще има време да отиде. Лошото обаче е, че няма да имат Аро за този Дракон. Синия отбор. Там Блидинко. Много неприятно е. Сега вече няма да мога да направя Дракон. Без Калиста. Ой, без Треш дори. Треша няма да успее да се реколна там. Ще се самоубие, ако не е друго. Освен ако Bleeding Wolf, май ще го хване, да. Успява да го хване. Благодаря на Magical Journey. Неговото Е успява да прескочи стената, за да стигне по-бързо. И Despicable включително взима и долната кула. И този Дракон би трябвало да е в полза на синия отбор. Точно така, виждаме, че вече са там. Вая все пак... Не дей. Ого. Оооо, мислих, че го стимна дори, но не. Видяваме се, че имаш еншот. Няма как да минеш така. Мисля, както видяхме, послагат един на Zero Ultimate и до там. Emperor's Divide. Арволет и хитва Чогата. Ще успеете обаче да го убият. Там е Треша, за да даде лампата. Хваща Despicable. Пулната под кула, но кулата, съжаление, не бие по него. Ето сега вече почва още един хит. Ха! Успява Треша да убие. Ашето. Може би Чогата трябваше да цъкне лампата. Не вярвам дали ще же направи разлика, но... Можеш и да. Видим сега Bleeding Wolf е хванат там. Това ще бъде кил за KMGX. Хубав ултимейт тук на протозайка върху двама човека. Успяват да убият
Вая, ще успее ли този зет да си тръгне? Не, ето го и кюто и тези слове. Дабл ред бъв между другото с Седжуанито и Реле. Никакъв шанс. Дори без да бяха без ред бъв и пак щяха да го хванат, защото просто имат Седжуанито толкова много слоу. Имат и еквилибриум от Ирелията. Така че им носят още 2 кила. 11 на 8 е резултата. 5000 близо е разликата. Не сме видяли още един тимфайт обаче с този Чогат. Да видим лампата. Там никой няма цъкна. Калиста не успя да вземе лампата. Ой, куката беше пропусната от благодарение на този крип. И сега обаче този ботлейн е мъртъв. Флаш от страна. Ето го и Emperor's Divide. Този път се портна Шена, но умира. Despicable през това време. Убил Чогата. Едно в едно. Вау. Все пак успял нали Чогата да върне кила, но... Как по дяволите е станало това, не знам. Много, много грешно решение да чейсват горе тази Ирелия. Не говорим, че тя имаше флаш, има еквилибриум страйк, не е като да, да няма предмети. Грешка беше това доста. Видяхме как, ако помните този ултимейт тук от Барда, в този храст, което видя, че отиват на там. Въпреки, че не го хитна, достатъчно беше ги забави, за да го избегнат, нали? За да дойде неговия отбор. Така че дори когато не хитнете този ултимейт, може да е в полза. Доволен съм, между другото, от момчето стреше доста добре играе. Приятно и изненадан съм. Доста солидни Dead Sentence и боксовете са му доста силни. Този бокс тук, въпреки че никой не мина през него, именно затова никой не мина, защото просто го постави в такава позиция, където няма как да ги чейсне. Така че някои биха казали waste, но nope, not me. Обаче виждаме, че не бамва Тазир също това момче и той продължава да го играе. О, KMGX. Не можеш да си позволиш така да отиваш на толкова близко разстояние до Ашто, която има Аро и има повече предмети от тебе. И то повече, защото просто си Infinity има шанс за критикъл. От търстъра има, нали, sustain, но... Тук сега трябва да внимава. Треша флашва все пак, обаче там веднага го последваш, успеят да го спасат. Не критна между другото соло, с 360 демидж му изписа нещо в този сорт. Този Чогат все още, пак казвам, ето затова този герой не го харесвам аз. На фона на другите мидлейнери... Винаги бих искал да има една добра Касиопея в отбора. Просто герой е толкова строшен. Или Азир дори, както в случая There is no joke. С този акаунт. This is no joke всъщност. Се казва... There is... Дракон и Барона се спамат по едно и също време. Двата отбора са разменили по един дракон, но разликата е 10 000. Тук Despicable е хванат. Смайта, чилинг, смайт, че успеете да го спасат. Флашва през стената. Няма как май да го хванат. Това е лошото. И отново стън. Виждате колко всъщност бъгнат кито на Барт. О-о-о-о-о! Бъде интерпнало. Но назад е тази Калиста. Виждаме, че е направила билда с търстър, който аз обясних по-рано, но пък е максвал рент. Когато правите търстър, се максва кю заради, просто заради бейс демиджа му. И благодарение на търстъра, който дава още да не добавя демидж, то тогава наистина става нещо като бърст. Не решите толкова да стакнете бързо копията, колкото да бърснете с кю и с няколко вече аутоатаки с рент, нали? Но това ще има своя Phantom Infinity, ще критва като луда. Ще прави tons of damage. И виждаме, че 140 на 89 е разликата в фарма.
което е адски много. В топа е почти 50. Ето сега ще трейднат. Ето този трейд, аз не бих го взел. Този дракон е втори. Реално нищо не дава. Дава, но не е Tower Destruction. Е whatever, смисъл. В този случай вече този барон ще помогне Оларо хитна. Да видим обаче, прекалено далече са. И този ултимейт на Барда, пак виждате, хитна този път един човек, но пък само защото го видяха, че идва и видяха, че няма как да хванат и релета. Така че доста трики може този ултимейт на Бард. Но трябва сигурно да измислят нещо според мен за това W. Прекалено слабо е. Просто е прекалено слабо. Той хилваш 30, не смешно. В момента дори релета се хилва за 33 като удари. Си хитен стайла. Ти има своят джанс, белото още кръв стаква. Въпреки кофти, не бих казал всъщност кофти ергема с желанието, колкото това, че доста време удари на това да помогне на топа, за да почне да бие. И след това на мидлейна помогна немалко на Зира. Имаш един период, в който Вито доста се откъсна от нея, от към фарм и експириенс, голд. Защото тези гангове, които направи след желанието, мисля, че само един донесе кил, ако не се лъже от всичките. Докато Вито отиде на соло уби двама човека, това е предвид, въпреки че не хващаше хора на по-малко кръв, но ги убиваше. И това е помогна да дръпне на съжалението, но сега виждате, че съжалението е 12 лево. Вито е 10, но нормално, защото целият отбор като цяло вече дръпна в глобално. Зира е много силен герой за съжалението, виждате, поставя си войниците така позиция, където не може да се приближите, защото има еликсир, дори да дядам знаето използва го. Гляда, сети се, че има. Не, след това са желания. Ето го Арло обаче, този път мина през всички, никой не хитна. Само, ох, тези критикали обаче, треше лутнат, прибране веднага от калитата. Да видим този дайв продължава, ето го ви. Обаче Барт ултимейта, да видим кого стана да удара. Сол сега влиза от беклайна и убива. Ето го Емперер раздевайда, дабл кил за Сол, трипл кил за него. Да видим, ще успее ли да направи квадра. Не. Само трипъл, Барда казва fuck you soul. Ще ти взема това килуче за мен. Този ултимейт на Барда само не знам дали хвана ли кулата. Иначе беше добър като цяло. Хвана поравно, но и релета дойде и успя да отиде на беклайна и да убие доста бързо. Но да видим, само Nexus остана, ще успеят ли да го спасят. Там е... Вижте какво прави Аш, целият отбор се оплаши, но Despicable каза, не, аз ще седа тук и ще направя дабл кил абсолютно сам. Продължава да удря, все още удря и убиват. Това ще бъде вече края на тази игра. Продължава, това ни е и последният четвърт финалист с Overpowered, еди какво си, Ultimate, Chuck Norris, бла бла бла. What the...